Здравейте от Любляна. Сега ще ви покажа къде сме седнали. Много е хубаво за момента. Наистина сме очаровани. Много е приятно. Ето го Боби. Дойдохме да ядем пица, която вече не изглежда много добре, защото Боби си сложи някои от неговите неща. Тази на Радослав. Значи аптека на словенски е лекарна. Вижте колко простичко. Предположих, че може да ви е интересно. И така, Радослав влезе тук до аптеката да си купи нещо за настинката, защото подсмърчах, тиха кашля. Не знам какво му стана. Ние бяхме в една много приятна пицария, обслужени македонка, която веднага ни хвана, че сме българи. Беше много приятно. Взели сме си даже пица за вкъщи, защото Борис не можа да си я изяде. И сега ще се приберем до мястото, което сме отседнали. Ще оставим нещата и след това ще излезем на разходка. Какво си взе? Колдрекс и някакви таблетки за гърло. Жената ми помогна. На какъв език се разбрахте? На английски. На английски? Боби храни птички с остатъците от пицата. Тук минаваме през едно заведение и се отправяме към колата. Как беше книжарница? Понеже беше също много интересно. Книгарна? Книгарна. Радо вика, стой на български не е така. Супер лесно. Книгарна. И идва от книга. И аз се чуя, що на български не е. Сериозно, сериозно. А книжарница. Това сме го, малко сме го, така сме го извъртяли, за да си е наша дума. Пеперудите? Да. Не съм сигурна, че те ядат хляб, зайче. Те ядат... те ядат други работи. Какво тогава? Еми, пеперудите, те ядат от цветята. Те нали кацат по цветята и взимат прашец. Да. След кратката ни разходка из Любляна, решихме да се отбием до мястото, което си бяхме резервирали за вечерта. Обаче се оказа, че все още не беше изчистено, не беше оправено за следващите посетители, при което се наложи да изчакаме и да дойде човек, който да смени чершафите, кърпите в банята и така нататък. Сега сме на разходка и е много топло, затова решихме да ходим да ядем сладолед. Борис се изтрещя от жегата, Радослав и аз също. Това не викай. Иначе тук сме в един парк много голям в центъра на Любляна. Сега ще обърна камерата да видите горе за какво става дума.
Определено Любляна е красив и цветен град с осезаемо присъствие на млади хора, главно заради Люблянският университет, който е доста стар, основан е през 1919 година и много студенти идват тук по програма Еразъм за семестър или цяла година и като цяло образованието тук е доста достъпно. Таксите са сравнително ниски в сравнение с Западна Европа, а дипломите се признават в Европейския съюз. Има програми на английски език, особено в областта на инженерните науки, икономиката, медицината и компютърните науки. Като цяло Любляна е безопасен, чист град с добра студентска атмосфера. Primero andamos mucho, pero luego ya llegamos. Здравейте от нашето кокетно апартаментче в Любляна. Вчера не можах да го снимам, като се нанесохме тук, защото първо, че нещо се беше случило и не беше оправено. След това бяхме толкова изморени и въобще съм се сетила. И освен това, вчера малко нямахме настроение. Много неподходящ момент човек да няма настроение, когато е за първи път в Любляна, Словения и не знае дали ще се върне изобщо някога. Случва се. След малко ще ви разкажа и защо. Така. Но първо да ви разходя из това кокетно апартаментче, което е точно в центъра на Любляна, което си има паркинг и както казва Радослав, извадихме голям късмет, че беше свободно, защото винаги е заето и има много добри отзиви за него в интернет. Така че сега ще ви снимам. Обръщам камерата. Ето това всъщност е спалното помещение. Леглата не са перфектно оправени. Тук спа Радослав, защото е болен, а пък и ни беше предвидено по принцип за един човек, за Боби. Обаче тук тази ограда, вижте отдолу, тази ограда ни се стори твърде рядка. И Борис може да си промуши даже главата тук и ни хвана страх той да спи на това легло. Така че тук преместихме Радо, защото той така или иначе е болен, да е малко по-далече от мен. Тук спахме ние с Борис. Беше изключително топло, защото няма климатик. Но беше добре. Тук от тази страна има място да си сложите някакви неща, за качалки, за дрехи. Ето вижте как има лампи много яко над леглото. И в момента са светнати абсолютно всички лампи, които тези всъщност може и да не светят. И така това е горната част всъщност. Може да се огради с завески, ако не искате да се гледате със съседното легло, което е готино според мен. И стълбите са окей, не са стръмни, не са хлъзгави. За Борис беше окей да се качва и да слиза по тях. Ето го и него, той гледа телевизия. Сега успяхме да се свържем с Netflix, любимото му. И това е долната част.
Тук има малка кухничка, на която сме измили някакви неща. Има микровълнова печка, нормална печка, хладилник. И тук много хубавото беше, че ни беше оставен магнит, който винаги се оставя подарък на Винаги се оставя подарък. Ето тук има стрелка, на която пише за те. Или зате, не знам на словенски как се произнася. Което е for you. И подаръчен магнит от Словения, много красив. Радо вече си го прибра. И това ни направи много, много добро впечатление. Тук и Борис, готов е да тръгва. Тук са събрани играчките му. Ето има и масичка. И сега ще ви снимам и банята. Ето това е банята. Вече сме си събрали по къщнината, така че няма нищо. Тук е душа. Малка е, удобна е. Тук също в антрето има място за багаж. Примерно ако е по-студено времето, има якета. И това е. Та е изцяло оборудвана с неща. Ще да видим как се отваря. Има чаши, посуда и така нататък. Кажете, харесва ли? И така, ако ви е интересно, може да ви разкажа всъщност вчера какво ми помрачи настроението. Косата ми не е оправена, не съм ползвала преса изобщо през тази ваканция и изглежда не много добре, но пък я усещам жива. Не, примерно както обикновено след дълго излагане на слънце, да е суха и укъсана. Вчера Борис ми скъса гривната, която си бях купила от Загреб. Не си спомням дали я снимах тази гривна, но много си я харесвах и постоянно си я гледах. Беше с ластиче, съвсем обикновена, ефтина гривна от едно гифт шопче в центъра на Загреб. И бях влюбена в нея, наистина. Много си я харесвах, обичах си я, навсякъде си я носех и си я пазех. И Борис вчера нещо се тръщна, разлигави се и я дръпна и я скъса, което направо поудях. Наистина, в смисъл, за една глупава гривна не трябва да реагирам толкова бурно. Това го знам много добре, но просто вчера много се ядосах. Много. И направих така лека драма. Но той много ме ядоса, защото го направи нарочно. Нарочно я дръпна. И си дадох сметка за някои неща, че може би трябва да започнем да се държим малко по-строго с него. Защото той така днес ми къса гривната, утре ще ми щупи телефона, други ден ще си позволи нещо друго да направи. И желанието си да съм много добра, разбираща майка, отдадена и да доглеждам детето си по малко по-различен начин, по-позитивен, отколкото е било при мен, примерно. Но имам усещането, че нещата някак си излизат извън контрол. И не си бях давала сметка до сега, но вече си дадох. И много го обичам, старая се винаги да му угаждам, добре, не на 100%, но старая се винаги да е доволен, винаги да е усмихнат, винаги да има всичко, защото аз съм била от децата, които са нямали нищо. И от малка си бях казала, че когато един ден имам дете, аз ще се старая да му давам всичко. Обаче стигнах до един момент, в който си казах, че нещо трябва да се промени. И така. И това беше всъщност причината вчера да ми се къса настроението. Първо, защото осезаемо усетих, че губя респекта му и че той започва да си позволява повече, отколкото трябва.
И другата причина, естествено, е, че това беше любимата ми гривна. Един много хубав спомен от Загреб и все още ми е тъжно за нея. Но да. Ако не се хапна, тогава ние ще бъдем спай. И да, въпросът не е в тази скъсана гривна, заради която се разревах даже. Много ми беше хубава. Даже мисля, че съм запазила малко от нея. Остатък от манистата. Беше много красива. Въпросът не е само в гривната. Въпросът е в цялостната ситуация. Въпросът е, че трябва по някакъв начин да се намери златната среда във възпитанието на едно дете. И това е всъщност нещо, което се опитвам да открия, откакто съм станала родител. Коя е златната среда? Хем детето да се чувства пълноценно, да расте уверено, да расте в, да не казвам изобилие, но да не е лишен от нищо най-важно. Да не е лишен от играчки, да не е лишен от дрехи, обувки, да не е лишен от преживявания, от вниманието ни. Но също така да знае къде е границата и в смисъл, нещата стигат до там, че всяко наше излизане, примерно след вечеря по улицата, той навсякъде Сергия се спира и иска да му се купи нещо и след това се тръшка. Купихме му веднъж, купихме му втори път и той след 5 минути казва, че не ги иска вече тези играчки и започва да се тръшка за нови. Не е лесно пътуването с деца, дори с едно. Пътуването с дете не е никак лесно. Не знам, може би на вас ви изглежда отстрани, че е някаква идилия при нас и че всичко върви гладко и по вода, но изобщо не е така. Опитваме се да сме добри родители, да правим нещата по-добре, но в някакъв момент трябва да се въведат правила и детето да знае какво трябва и какво не трябва. Това е нещо, което всъщност опитвам да усвоя от холандците, защото при тях децата се възпитават по много по-различен начин. На тях им се говори търпеливо и съм забелязала, че когато мама или татко каже тръгваме вкъщи, детето слиза от парзалката и тръгва. При нас това е почти невъзможно да се случи и не мога да разберат малко ли му говорим, повече обяснения ли трябват, ние ли трябва да сме по-търпеливи. Някъде там нещата не ги улучваме. Да, ако имате някакви предложения как се случват нещата и къде е златната среда, може да ми напишете в коментар, ще ми е интересно да прочета мненията ви. Благодаря, че изгледахте видеото до края и се надявам да не съм ви отекчила с размислите си. Ще се радвам да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. И до скоро, до следващото видео. Чао за сега и до нови срещи!